Как момчето, което дори не е ходило на уроци по пеене, всъщност се превърна в един от най-запомнящите се гласове на България? Не, сигурно заради това. Защото не е ходило на уроци по пеене. Аз много обичам това, което правя. Музиката е била винаги по-голямата любов. Казвал съм го стотици пъти. Това е начинът, по който мога да се изразявам. Това е начинът, по който стигам. До някой си разказвам моите си истории, моите истини. А мисля, че го правя добре не защото съм много добър певец, а защото много ясно знам какво искам да говоря на хората. Правенето на музика е проповед. Иначе няма смисъл. Изкуството само по себе си, според мен, е абсолютно безмислено, ако не води до някаква истина, ако не разказва някаква истина. То става само цел. То става биене в градите за това колко си талантлив. Не винаги талантът е нещо важно, ако той няма съдържание под себе си.